Шантавият Фред. Здравей, приятелю, млад, моето име е Фред. Аз иначе съм висок, рус и напет. И както вече казах, аз съм Фред. И бях много непослушен. Нямам търпение племенникът ми Фред да пристигне. Този ненормалник няма дори да прекрачи прага ми. Историята, която ви разказвам и смятам да разкажа аз добре, е за любимата ми леля Мюриел. И за това как бях непослушен. Ненормалникът Браснар! Браснарят ненормалник! Има си ненормален браснарски салон! Там стават ужасни неща! Ненормални браснарски неща! А, ето е и фермата. Тук леля ми живее. С любимо куче тя тук времето пиле. Сърцето мое бързо бие, аз съм близо вече. Чувствам се толкова ведър и непослушен. Това трябва да е Фред. Замислям се колко вълнуващо ли е, че днес денят е, в който аз пристигам. Те викате Лафред, ти вътре влез. А аз съм иначе тъй непослушен. Фред, скъпият ми племенник, какво те води в най-съката ни ъгъл на света? Ваканцията. Кораж, запознай се с Фред. И в този момент за пръв път зърнах едно малко кученце и затова глава обърнах. Кораж се казваше, аз мисля то, а пък аз станах непослушен. Отивам до железарията за... Сещате се, за да оправя вратата на банята. Само не я затварите, защото после няма да можете да я отворите. Юстас, нашият гост пристигна. Кажи здрасти на Фред. Yeah. Да! Здрасти! Ненормалник! Приют за ненормални браснари. Кораж, престани! Сигурно си много изморен, Фред. Искаш ли да се освежиш? Да, беше дълго пътуване. Би ли показал банята на Фред, Кораж? Не! Ама, че си лигльо, не бъди толкова груб. Добре, ще го направя, но неохотно. Добре, аз тръгвам. Ненормалник. Юста, скъпи, направи ми една услуга. Забравих да дам на Фред чисти кърпи. Би ли му ги санесъл? Те ги дай на ненормалника. Не! Опа! Стори ми се, че вратата се затвори. Така беше. По-добре да тръгвам. Не се тревожете, момчета. Юста, скоро ще се върне и ще отвори вратата. Сам вътре бях аз с малкия кораж. Той цял бе пухкав, истински мираж. Което честно казано накараме да бъда аз доста непослушен. Кораж. Твоята козина. Напомня ми за първия път, когато като малък аз видях пухкава козина. Не бих забравил онзи ден. Тогава любимец аз домашен взех си. Добър подарък бе това за Фред. Не бях се чувствал толкова непослушен. Приятелят ми пухкав сладък приличаше на малка плюшена играчка. А толкова много козина чудесна често карате да бъдеш доста непослушен. Погледна ме тогава с очи големи. Разбуди той направо детското у мене.
Изпълних се с вълнение, дори и с радост. Тогава станах непослушен. Стига! Не бива да си играеш туалетната. Не се тревожете, момчета. Юстас трябва вече да е в железарията. Ах, тази козина, вълниста, мека. Навява ми тя мил спомен за една девойка. Тя имаше коса прекрасна, руса, дълга. Накараме да стана непослушен. Барбара, казваше се тя, и имаше за мен тя най-прекрасната коса. Преди една вечер, аз без срам, станах малко непослушен. Лицето й бе младо и засмяно, играеше сияйно. Но в този случай, оказа се, че трябва и случайно. Малка промяна. Не съм бил от тогава непослушен. Е, може би не никога. Ама че си игрив. Е, всичко наред ли е вътре? Не можеш да устоиш на палачинките, а кураж! Чудесно! Юстас трябва да се върне всеки момент. Не се тревожи ти. Ето, палачинка си хъпни. Скъпо куче, твоята козина неповторима. О, тя е просто несравнима. Напомня ми тя само на един човек. И този човек накараме да бъда. Сеща се, нали? В браснарницата ми той веднъж дойде. Бе целият в коса обрасъл и с брада покрит. Аз молех се перука да не е. О, не! Не можех да се сдържа. Да не бъда. Само я подравни, приятелю. Не бях аз виждал до сега коса такава. Мустаците огромни. Врата обрасъл. Не бе останало дори без кос ми място. Помислих си тогава, какво пък толкова. И станах аз непослушен. Мило куче, мислиш, че аз опашката ти ще обръсна? Разбира се, че не. Би било странно. Обкръжете района! Спрете тока! Не искам никой вътре да бъде обръснат. Нали така? Така историята ни приключва. Защо се забавиха толкова? Досетиха се моите хора да ме потърсят във на моята леля двора. Откараха ме надалеч. Вашият герой затворен е веч. Какво приятно посещение. Жалко, че Юстас не може да се сбогува с него. Довиждане, моя лелю. Ще ми липсваш ти. И на Юстас ще ми липсва плешивото теме. С богом, кураж. Какво пък толкова, ако съм бил малко
Непослушен. С обич, Фред.